точно в 12 часа, най-голямото училище в Южна България, Средно училище Петко Рачов Славейков, се включи в националната инициатива за отбелязване на 149 години от гибелта на Апостола на свободата чрез масово рецитиране на емблематичното Ботево стихотворение «Обесването на Васил Левски». Там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило. Твой един син Българио, виси на него със страшна сила. Големи и малки изпълниха двора на школото, за да отдадат дължимото на най-сакралната личност в българската история. Всичко това, което е свързано с тая хубава идея, е насочено към най-малките. За големите да рецитират, всички знаем, че няма да им е чак толкова интересно или опитно, а всичко, което се гради в едно училище като социализиране, възпитание, ценности и родолюбие между първи и четвърти клас, и именно това рецитиране беше насочено към тях и както се видя от първи до четвърти клас, наистина проявиха най-много желание и бяха най-въодушевени децата. По традиция на този ден в училището се провежда конкурс за ученическо есе на тема «Моят Левски». Тази година журито отреди 5 награди – 2 първи, 2 втори и 1 трето място. Един от победителите в него бе Мария Магдалена. Скъпи дяконе, пиша ти това писмо със сълзи на очи, макар и да знам, че никога няма да го прочетеш. И все пак се питам защо. Защо погубиха те толкова млад дяконе? Защо? Защо допуснахме да стане така? Къде сгрешихме? В края на тържеството учениците се поклониха пред подвига и делото на великия българин, отрупвайки с цветя поставения за целта портрет на Васил Левски.